Здравейте, скъпи зрители, мамита и татковци! Добре дошли в най-новото предаване на Кот Хел ТВ, семейно време с мен, мама Йоко. Нямам лоши спомени. Нормално родих и трите пъти. Просто нямах проблеми. И всичко си дойде нормално. И грижите бяха по-различни, но като цяло да, доволна съм. Късметлийка съм. В двете болници, да, като цяло нямам забележки. А какъв спомен ви остана от раждането? Ами, за моя радост, позитивен и двата пъти. Нямам лоши чувства, нямаше ексцесии. Ами, приятен. Първото ми раждане беше много трудно, беше 15 часа. И, често казано, със смесени чувства съм, защото естествено финала беше прекрасен. Ами, труден, ама понеже лекарите бяха много, много ми помогнаха и затова се справих. Иначе за мен беше трудно. Беше ми първо. Позитивен преди всичко. Раждането остави приятен спомен, тъй като емоцията е невероятна. От една страна дълго чакано дете, от друга страна приятелска обстановка и невероятен резултат. Смесен. Не си го представях по този начин. Грижата за раждащите жени в България не е оптимална в момента. Ясно. Нека сега да кажем тогава как е във вашата практика конкретно. Относно процента на цезаровото сечение, за 2020 година в нашата практика той беше 9% за всички жени, които са родили с нас. Добре де, тук няма ли някои отклонения? В моя случай, примерно, ми на ехографа показваше, че моето бебе трябва да е 3 кг и 500 грама, то се роди 3 кг и 90 грама. Тези 400 грама някой ще каже, ти трябва да родиш секцио заради тях. Обаче, всъщност, ето, че се ражда по-малко бебе. Да. До каква степен трябва да вярваме на това? Кой го измерва този малък таз и това голямо бебе? Или просто е да се застраховат? Вие някак сте различни. Интересувате се от новите неща? Да. Ами ние сме взаимствали работата си от модела, по който работят акушерките в Англия, да кажем, в държавите, в които има акушерски модел на грижа, тъй като има научни доказателства, че това дава добри резултати в грижата за раждащите и бременните жени. Има няколко частни болници, които преди COVID ни допускаха. Имахме екипност с тях и познават Дулителната асоциация на българските дули.